Перисталтичната помпа Inomat M8, комбинирана с компресор, е предназначена за нанасяне на пастообразни продукти – бои, мазилки, грундове, хидроизолации. Пистолет от най-ново поколение INOFLOW EASY. Подобният на фуния пистолет работи без въздух и с голямо налягане на материала. Излизайки през съвсем малка цепнатина отпред, боята се разпрашава равномерно по повърхността на фасадата. Трима работници изпълняват 120 квадратни метра фасада само за 18 минути. Удължаващата тръба и ъгловата дюза представляват изключително удобство при работа на труднодостъпни места. Мазилката се полага с кръгообразни движения. Тук вече не е желателно грундът G33 да бъде тониран в цвят с мазилката. По-добрият контраст помага на оператора да следи за равномерното й полагане. Резултатът е една прекрасно изглеждаща, равномерна и без петна повърхност с подчертан релеф. В края на работния ден, след приключване на работа, накрайника просто се потапя във вода. За повече информация, демонстрация и обучение за работа с машините може да се обърнете към демонстрационния екип на Теразит на телефони 0887 40 16 19 и 0887 94 66 94